Къде сме, бе, ма? Виж си! Това е някой българин колата. Пътя не е лош иначе. Постига се средна скорост от 30 км в час и 2 окачвания. Ако сили малко скоростта, се страхувам, че ще ми паднат пломбите. Имаме хиждане 200 км. Ще стигнем, бе! Аз може ли да се изпихая си догона джипа? Ама ти на автопилот ли караш? Не мога. Под 40 не мога да се включи. Пробвал ли си? Да. Лошо, Седаров. Лошо. Не, Това е път в Европейския съюз. Това е стандартен път. Абсолютно стандартен. Всичко си му е както трябва. Ето тирове минават между равни. Ето. Българското. То дано да ни кара яйца, защото... Вече не. Защото това са омлети, дечки. И да гледаш и не гледаш, то GSM няма мрежа тук. Мани в GPS-а да ни изчезне, че тогава не знам какво ще правим. Наобратно до Унгария. Иначе хората бичат, де. Карат, ще ме извиняват зрителите за това, че ми трепери ръката. Снимай малко по-добре. Това е път. Това е път с предимство. Да не си помислите, че нещо нарочно си клата ръка. Подпрял съм се. Стабилизира, бе. Да, стабилизирал съм се. До новия внос, моля да закара само... Оли! Омазана. Значи природата е номер 1. Направо номер 2. Пълни думи. Чакай да свърши. Бързай се радваш. Да, извинявам се. Втора порция. Иначе колко? 92 км има? Няма проблем. Няма проблем. Днес ще стигнем. Няма да уточнявам къде ще стигнем. Но пък след малко предполагам, че пътя ще стане и заснежен. Бонус. За сега само кален. Хората дават яко газ. Не сме на 20 км вече. Това не е шега работа. На това явно колата му е още нова. Туркия. Аз сигурно не взел миналата седмица, още не може да и се нарадва. Да, такива работи са нормално, така че ще затварям.